Някога заедно с мен ще угасне природата на моя организъм, езерата в сърцето, оазисите в черния дроб, вулканите в стомаха, реките в очите, пустинните пясъци в бъбреците. Ще загинат всички видове животни в душата ми, лъвове и благородни елени. Ще издъхнат всички сърни и ще се разнесе силната миризма на леш, защото един ден, заедно с мен, ще рухне цялата вселена. Някога ще се превърна в дим, така лек ще съм и разрушим. Ще летя натам, на където сега ти си насочила погледа си, без да подозираш, че някога небето ще съм аз и няма да ме няма. Ще бъда пушек, пясък, пяна. Ще бъда неконвертируем и безценен, досущ съвсем като собственото си изкуство. Ще съм ням и прекрасен, като теб, когато се будиш. Ще мъркам в тялото на котката, ще лая в гърлото на кучето. Недокосваема материя ще бъда, прашинка в алвеолите ти, пчелно млечице, прополис, нектар от цъфнали акации, вой на вълки, птичи, писък, риба в мрежата на рибарите, костица в устите на съпругите им. Велика балада ще бъда, а ти ще си щастлива, защото ще си цяла. Щастлива съм, контрираш, и е верно. Но чувал ли си, подире ми, колко неимоверно е и колко ще е светло вътре в тебе, защото аз така нахално там ще светя.